И здравейте хора, аз съм Дженемишко 12 и ще правя томбола в Крипто България, нали? За и тия работи тук. Не съм много яки, сори, ама ще изтегля томболата, като съберат 20 сабскрайбъра. Да. Ето, пише. За да се запишете, пишете запис, тире и името ви в играта. Да, и играта. И да. Нали? И така. И това беше от мен. Нямаше кой да ми покажам. Ей, тия са. Пак да ви покажа какви са. Protection V Fire 1, Protection V Fire 1, Protection V Fire 1, Protection V Fire 1, Shard 2, Knock 2, Fire 2, 20 голдънки, 4 бедра. И добре, това беше от мен. Аз бях Дженемишко 12 и